А сега разговорите тук продължават с Атанас Зафиров от БСП. Добро утро и добре дошли. Добро утро, здравейте. Кой е виновен за резултатите на БСП от тези избори? Ние приемаме резултатите от изборите. Те не са такива, каквито очаквахме, но ги приемаме с спокойствие. В крайна сметка БСП излиза от тази кампания с резултат почти аналогичен на резултата от последните парламентарни избори. Разбира се, причините са много, в това число и ниската избирателна активност. Причината БСП да има един спад около 20-30 хиляди гласа, това е именно в по-ниската избирателна активност. За да сме абсолютно точни, 34 870 гласа загубихте. Точно така, но в процентно съотношение и като брой на депутатите, на практика запазваме същия резултат. Има един мандат в Видин, който още не е уточнен. Ние мислим, че трябва да БСП да има мандати от Видин, т.е. на практика бихме имали същия брой народни представители, като в последното народно събрание. Кой трябва да поеме тази отговорност за това, че изпаднахте на пето място? В събота ще проведем заседание на Националния национален съвет, на което ще направим анализ, ще поговорим за причините. Те са много. Има, разбира се, обективни причини. Всичко това предстои да бъде проведено в нашите легитимни органи, така че да бъдат коригирани нашите действия и да вървим напред. Лидерът на партията вчера каза, Корнелия Нинова, че тя няма да подаде оставка. Така ли трябва да реагира един лидер на партия, която се е сринала до пето място? Пак казвам, аз не приемам подобни квалификации. Срив, драматизъм. Приемаме резултатите такива, каквито са. Пак казвам, те са сходни и почти същите, като на последните парламентарни избори. Между другото, ако трябва не да отбележим думата срив, вашата интерпретация, каква е, да, това, посочете. Ще ви кажа още нещо. Ние все пак излизаме от управление. Винаги БСП, когато е излизала от управление, търпяла имиджови щети. Това излизане от управление с най-малката щета, почти никакво. Това също е нещо, което трябва да бъде отчетено. На практика ние запазваме нашия резултат от последните парламентарни избори. Да, явно в кампанията, в комуникацията ни с избирателите не сме успели достатъчно добре да обясним това, което ние постигнахме в тези 6 месеца. Но пък и за сметка на това, много от нашите колеги в управленската коалиция се опитаха част от нещата, за които БСП беше двигател, да припишат към собствените си успехи. Сигурно и това е една от причините за този резултат. Демократична България също излязоха от управление, но при тях е обратно. Те успяха да вдигнат резултата. Да, Демократична България имат известно повишение на резултата, но пък една от партиите в коалиците дори не влезе в Народното събрание, в това число и най-голямата партия претърпя значителна имиджова щета. Винаги е така, когато се излиза от управление, има такъв процес. Хубавото за БСП е, че запази устойчиви позиции. Разбира се, това не е в никакъв случай оправдание. Ние сме наясно, че този резултат е неудовлетворяващ и ще вземем нашите мерки, нашите решения. Какви биха могли да бъдат тези мерки, ако лидерът отказва да подаде оставка? А ние вчера проведахме заседание на нашето изпълнително бюро, на което беше взето решение, че оставки няма да бъдат подавани. Предстои да направим един сериозен анализ, който да покаже къде са слабостите и да тръгнем към тяхното отстраняване. Изпревариха ви дори от Възраждане в изборите. Как си го обяснявате това? Резултатът на Възраждане не е особено изненадващ. Той е постигнат в условията на една криза в страната, икономическа, геополитическа криза имаме в света. Той не надхвърля рамките на обичайните около 10% националистически вод. Това обяснение е, обяснението за мен е, че те са успели напълно да консолидират този националистически вод в страната и аз смятам, че това е това, на което можеха да постигнат. Сега предстоят така важни разговори между победителя на тези избори и останалите партии. Излязоха повечето политически лидери с позиции дали ще влязат в коалиция с ГЕРБ, ДПС. Вашата позиция каква е? Аз мисля, че в тези разговори това ще бъде основната разделителна линия. Отношението към модела ГЕРБ, отношението към задкулисието, отношението към модела на
източване на бюджет и разпределение на средства бюджетни към фирми близки до властта. Ние имаме категорична, последователна позиция в последните 7-8 години. Не смятаме да отстъпваме от нея. Нямаме намерение да водим разговори с ГЕРБ и с ДПС. Включително, ако ГЕРБ предприемат ход Борисов да не е премиер, например? Темата с така наречените експертни правителства също е стара заигравка на статуквото. Смятаме, че един такъв подход не би позволил да бъде ясно кой носи политическа отговорност за действията на кабинета. Не смятаме да се крием зад експертни правителства или зад подобен тип правене на политика. Всичко трябва да бъде ясно и от това число е отговорността. Тоест в нито един случай, нито една хипотеза, вие не бихте влезли в коалиция с ГЕРБ. Няма как да отстъпим от всичко това, което сме вършили през последните тези години. БСП е единствената и най-последователна партия в битката си с модела ГЕРБ, това число и в тази кампания. Ако мандатът отиде в Продължаваме промяната, там дали бихте влязли в коалиция и кого бихте така посочили за премиер, ако не искате да са Кирил Петков и Асен Василев, нещо, което преди изборите защитихте? Не е работа на БСП да посочва премиера. Казахме кого не бихме приели за премиер и стоим на тази позиция. Нека да видим какви ще бъдат предложенията, но при всички положения, ако бъдем поканени на разговори от втората политическа сила и ако получим покана за участие в коалиционния кабинет, ние ще се включим в тези разговори и бихме участвали в едно такова управление, където да защитим всички тези ангажименти, които приехме пред и поехме пред българските граждани. Използвам случая само за секунда, ако ми позволите, да благодаря на тези близо 250 000 български граждани, наши кандидати, активисти, които работиха в тази кампания, и да ги уверя, че техния глас ще бъде чут в Народното събрание и няма да отиде на празно. Ако се стигне до евроатлантическа коалиция, вие виждате ли място на БСП в нея? Аз не мога да дефинирам какво значи евроатлантическа коалиция. Аз смятам, че трябва да има българска коалиция, която да защитава българския национален интерес. Когато сложим на масата българския национален интерес и приоритетите пред България, те са ясни. Ние ще трябва да се борим с последиците от COVID-кризата, с възстановяването на икономиката, с проблемите в здравеопазване и образование. Те са много, с повишаването, разбира се, на социалните ангажименти от българската държава към гражданите, тогава бихме могли да приоритизираме и да кажем и нашите ангажименти към едно такова управление. Пак да ви върна към хипотезата Продължаваме промяната, взема мандат. Кого ще искате вие за премиер, ако не е Кирил Петков? За втори път ми задават един и същи въпрос, на който няма как да отговоря по-различно. Не е работа на БСП да посочва премиера. БСП може да участва в такива разговори, но партията мандатоносител посочва своя кандидат, а пък ние вече казваме дали го приемаме или не. Задавам ви втори път този въпрос, не случайно, защото вие не подкрепяхте Кирил Петков като фигура за премиер отново. Затова ви питам, кого бихте подкрепили, ако стигнем до хипотеза Продължаваме промяната да получим мандат. И бяхме много аргументирани в причината за тази неподкрепа и се радваме, че нашите партньори тогава чуха и приеха аргументите ни. Ако тези приоритети, за които сега ви говорих, бъдат приоритети на бъдещия премиер и на водената от него потенциална коалиция, ние бихме го подкрепили и бихме участвали в нейната работа. Част от тези приоритети трябва да бъде задължително и усилията на България като държава за постигане на мир в региона, за неучастие в никакви военни конфликти и за деескалация на напрежението. Отговорете с да или не. Кирил Петков бихте ли подкрепили за премиер отново, ако стигнем до там? Не. Не. Смятам, че тази позиция не е променена и ясна. Асен Василев? Нека да не бързаме, нека да изчакаме все пак партията мандатоносител да даде своите предложения. Вашата прогноза каква е? Ако коалициите на този етап изглеждат възможни, но нежелани, докъде ще ни докара това? Като че ли най-логичният и най-очакван от задкулисието и от други някои кръгове в страната резултат, това е нови избори и удължаване живота на служебното правителство. До това ще ни доведе твърдоглавието на някои политици и субекти.
Това показва и ниската избирателна активност, която наистина е плашеща. Това е шамар за цялата политическа класа. А това показва и бутончето не гласувам за никого, което по процент вече би събрало гласове за една отделна партия в Българското народно събрание над 4%. Това означава, че е време за диалог, време за разум и за държавничество, но в никакъв случай не е безпринципна коалиция. Отговорете ми с да или не на въпроса България каква позиция трябва да изрази по членството на Украйна в НАТО? Това е въпрос, който трябва да бъде обсъден в нашите колективни органи. След като това се случи, ще мога да имам и позицията на моята партия. Вашата лична позиция тогава каква е, да или не? Лична позиция мога да изразявам в предаването искрено и лично. Тук съм като представител и заместник-председател на БСП, така че не бих си позволил лична позиция. Добре, благодаря ви за този разговор.